това видео ще видите как да настроите алармата на Casio G-Shock Mudmaster JJB100. Избирате с бутона долу вляво. На дисплея да ви се изпише аларм. След като го изберете, задържате бутон A, докато не се задържат стрелките. Така както виждате, започва да мига часа с бутони B и T вдясно. Избирате за колко часа да бъде настроена алармата. Избираме да е 7, с бутон C потвърждаваме и започва да мига минутите. Избираме за колко минути да звънне алармата. Избираме да е 7 и 7. А след като сме избрали минутите, потвърждаваме с бутон A и както виждате се изписа 7 и 7. Алармата е активирана. Ако искате да спрете алармата, с бутон A спирате алармата. Така, с бутон D може да избирате между още 4 аларми. Общо 5 аларми може да настроявате за различни часове. Така, с бутон A може да активирате и да спирате алармата само с едно натискане. Така, другите бутони на този страхотен часовник са бутон B. Включвате компаса, виждате движение, стрелката показва посоката и градусите. С бутон D виждате надморската височина. Може да изберете вече барометъра,